Заповядайте. Добър ден. Добър ден, аз съм Лара Стоянова. Вчера разговаряхме с вас по телефона. И това е Любен, официален работник. Заповядайте седнете. Благодаря. Радвам се, че откликнахте на поканата ми. Да, за какво става въпрос? Отнася се за вашите племенници. Нашата среща. На първо място да кажа, че ще запазим конфиденциалност на разговора. Получих сигнал от училище, от класния ръководител и директора на училището, че в последно време вашият племенник е започнал да пропуска учебни занятия и съответно и успехът му се е понижил. Вие запознати ли сте с как се справят децата в училище? Забелязах, че се понижава успеха. Дължа го на това, че той е спортист и си мисля, че тренировките му идват в повече. Не знаех, че отсъства и не знаех изобщо за подобен проблем, който е настанал. А какви са взаимоотношенията им вкъщи? Вкъщи се разбират като брат и сестра, има дразги понякога, но не са нещо сериозно, което да ме е накарало да обърна по-голямо внимание. Всичко в рамките на нормалното. Не сте забелязвали нещо необичайно. Защото когато аз разговарях с класния ръководител на момчето, той е споделил на класния си ръководител, че има проблеми в отношенията си с сестра. Това се е изразяло в неразбирателство помежду им, което му пречило да се съсредоточи в учебните занятия, губил желание за училище. И според мен аз имам достатъчно основание да отворим работа по случай, за което ще е необходима вашата подкрепа. Да, разбира се. Ще те помогна с каквото мога. Благодаря. И ще трябва да набера още информация за децата в училище и в средата, в която се намират. Ще поддържам контакт с вас и ще организираме за напред в времето още една среща, в която ще присъствате и вие, и децата. Добре. За които ще ви помоля, докато се случи това нещо, да разговаряте с тях вкъщи. Да, разбира се. Малко по-деликатно. Няма да споменавате за нещата, които аз съм ви споделил тук. За да можем да се справим максимално чисто с ситуацията. Благодаря ви за разбирането. Не искам да се притеснявате още на самото начало. И ще поддържаме контакт за напред. Благодаря ви. Благодаря и аз много.